Здравейте! Здравейте! Това е влог 2. Много е голямо междучасие и... Да. Значи, този път ще държи камерата, като си заде пръчката. Най-вероятно, маля се ги заде скоро. Както не. Другото видео, което ще бъде не знам. Сега се връщаме. И сега... Да бе. От тук ще скочим, сигурно. Вижда колко е високо. Сега трябва да прескачаме ограда, вместо да отиваме направо от портата, ама... По-скоро снега е станал на лед, толкова е твърд. Сега трябва да прескачаме ограда. Долу прескочих бях. Само каза, че... Змея се не е било още, имаме време. То преди малко излязахме, не? Виждаме едни наши приятелки, отиваме към ча. Да говоря малко. Не говоря, не казвам. Аз го спрях на пауза, когато че говореше. Окей. Сега чуваме с момчета, ще се прозалиме на проглава крайдина. Да, както вчера. Да. Сега ще го пустим пред на камера. Хайде, чао. Сега чао към ледната пасалка. И тук е хлъзгаво станало. Тук е станало много по-хлъзгаво. Качвам се малко бързичко, така. Тук и долу. Виждате само краката им. Само краката ти се виждат! Но още не се видят това, което ти каза. Ще направя емоти. Ще сложим на емотиконче. Между другото, с ето тази приятелка. Чакай да не снимам в другата. Искаш, добре. С тези двете участваме в друг канал. Какво? Гладни сте! Всеки може да го направи. Дори златето сега на гъва. Що се качите горе? Да, абонирайте се за нашия канал. Долу в описанието от другия. Аз ще го оставя в описанието. Какво ви казва, Злати? Снимам те! Сега и аз отивам надолу. Скоро ще падне, ще се блъсна. Това е много яко, никога не се забравя. Звънеца би и приятелките си тръгват. Айде, звънеца би. Ще се хлъскаме тук. Сега имаме история. Ужас. Учили сме урока спокойно, просто госпожата сега. Ако някой пак направи някаква глупост, ще ли се кара или пък ще закъсняме. Как е лъскаво. Тук е бая. Вау. Така. Това беше днешният блог. Малко е кратък от предишният. Да. Това беше след. Дайте палче нагоре. Покажи на палче. Покажи на палче. Добре. Добре. И се абонирайте. Палче! И една баница. Не е бил звънеца. Окей. Значи не е бил звънеца. Добре, това беше за клипче за днес. Чао! Кажи чао! Чао!